Предаването в развитие продължава с разговор в студиото ни. Разбира се, по актуална тема Министерството на финансите публикува предложението си за бюджет 2024 година. В него са заложени почти 50% ръст на разходите за инвестиции, увеличаване на заплатите в отделни администрации. Сред приоритетите са и ръст на доходите от 11% и рекордна капиталова програма от 12 милиарда лева. Предизвикателствата пред проекто бюджета, неговото изпълнение. Сега ще коментираме заедно с Станислав Попдончев, заместник-председател и главен финансов директор на Българска стопанска камара. Здравейте! Здравейте! Добре дошли! Благодаря за поканата! Изключително важна тема всъщност и в контекста на това, че наближаваме края на годината. Доста интересни, важни, дори рекордни параметри наблюдаваме в това предложение на бюджета. Нека започнем от заложената средногодишна инфлация 4,8%. И да я обвържем всъщност с заложения ръст при доходите от 11%, което, ако не се лъжа, около два пъти такава разлика в тези стойности. Така е, разликата е около два пъти. Това е обаче, когато говорим за ръста на средната, очаквания ръст на средната работна заплата. Когато говорим за пенсиите, там отново е два пъти. Когато говорим за повишаването на минималната работна заплата, там е доста повече от два пъти, тъй като там очакваното увеличение от 900, на 933 лева всъщност представлява 19,6% ръст. А ръста, който се предвижда на максималния осигурителен доход, пък е 10 на 100, т.е. това, което се залага за 2024 година от 3750 да стигне от 3400 на 10 на 100, така че действително имаме доста сериозни изпреварващи ръстовете на доходите спрямо очакванията на Министерство на финансите за ръст на икономиката и за инфлацията. А дори доколкото си спомням, министър Василев спомена и, че очаква в края на следващата година инфлацията да стигне до 3 на 100. Един от ключовите въпроси, които бяха и в основата на бюджета за 2023 година, наблюдаваме го и сега, разбира се, в контекста на влизането ни в еврозоната, бюджетния дефицит 3%. Какво смятате тук? Реалистични ли са тези прогнози? Ще успеем ли всъщност да достигнем този максимален праг, както и с вас си говорихме в предварителния ни разговор? Единственото хубаво на този бюджетен дефицит от 3% е, че спазва критериите от Маастрихт. Тоест, по отношение на членството ни в еврозоната, което е изключително важен приоритет и за Българска стопанска камара, и за всички работодателски организации, е национален приоритет. Формално 3% е дефицитът, който гарантира изпълнението на критерията. Иначе в числово изражение 6,2 милиарда дефицит е доста сериозен дефицит. И то би могло да е и малко повече, ако се вгледаме малко по-внимателно в приходната част на бюджета. Според нас тя е доста амбициозна. Това, което правителството прогнозира за следващата година, е събираемост общо на данъчни приходи и приходи от социални и здравни осигуровки около 60 милиарда. Даже малко над 60 милиарда. Като подобна събираемост не сме имали никога до сега. Както и подобен ръст за 2022 година, събираемостта е малко над 46 милиарда. А към 30 септември тази година имаме 37,3 милиарда събираемост на данъчните приходи. Така че наистина доста амбициозна цел е именно по отношение на реализирането на тези съвкупни приходи от 77,6 милиарда, които би трябвало да противостоят на 83 милиарда разходи и да формират този дефицит. Какво ще означава тази събираемост и нивото, което искаме да достигнем с бюджет 2024 в контекста на данъчните промени, които наблюдавахме последната седмица? И това е доста любопитен въпрос. Ние сме в хипотеза да обсъждаме закон за републикански бюджет, а пък миналата седмица се отмени първото обсъждане на данъчните закони в Комисията по бюджета в Народното събрание. Надяваме се да се случи тази седмица.
има доста допускания, които не знаем как са попаднали в бюджета, например по отношение на закона за данък върху добавената стойност, някои допускания. Вижда се, че по отношение на закона за корпоративното подоходно облагане е възприета ставката от 15% за мултинационалните компании, но това все още не е минало през комисиите и през двете четения в Народното събрание. Опасявам се да не влезем в хипотеза, в каквато бяхме в средата на годината, когато разглеждахме настоящия бюджет. Данъчните закони и бюджета да се гледат отново едновременно и да се правят в движение различни размествания и допускания. Интересно отново при приходите, което може би пропуснахме да споменем, че въпреки, че бюджета го приехме в края на месец юни тази година и той действа само 5 месеца до края на годината, Министерство на финансите вече прогнозира около 2 милиарда неизпълнение на приходите, което също трябва да имаме предвид, когато разглеждаме прогнозата за следващата година. Ако се върнем за кратко на данъчните промени, чиято основна цел заявката е изсветляване на икономиката, ще успеят ли всички тези точки, които разгледахме като промени, да достигнат всъщност тази крайна цел? Ами, някои от тях са много спорни. Ако искате, можем да ги разгледаме една по една. Една от най-критичните като че ли е тази за ресторантьорите и този сегмент всъщност, която доста често виждаме като има доста промени в различни закони, които са насочени именно към този сектор. Последното, може би, което е така най-актуално, е с облагането на бакшишите, както се казва. На това са допълнителни, неопределени предварително доходи. Но пък дефиницията, която предлага закона за данък върху доходите на физическите лица, е изключително широка и като че ли не обхваща само бакшиши. Тъй като става въпрос за допълнително платени доходи за добро обслужване, които са предварително неопределени и могат да бъдат плащани включително от трети лица, т.е. не от работодателя. Законодателя предвижда такъв тип доходи да се считат за доходи от трудови правоотношения и да се облагат, но според нас подобна дефиниция, толкова широко понятие, всъщност може да доведе до узаконяване на корупцията. Защото ако трето лице може да плати за добро обслужване и е достатъчно този доход да бъде, допълнителен доход да бъде обложен, просто като трудов доход, с данък и осигуровки, това на практика легализира допълнителните плащания. Не само в сферата на ресторантьорското обслужване. Имаше и редица други предложения по отношение на приспадане на данъчно облекчение за откасовите бележки 0,5% от годишната данъчна основа, които също е доста спорно как биха проработили на практика, дори да го видим с практически пример. Това са изключително ниски стойности, които могат да се ползват като данъчно облекчение през закона за данък върху доходите на физическите лица. Един пример, ако искате, ако едно лице получава разполагаем доход от 2400 лева, и приемаме, че целият доход го харчи в рамките на месеца, т.е. плаща 400 лева данък, и то за стоки и услуги, които са в списъка на министъра на финансите, за които може да се ползва облекчение, това 0,5% от платения данък представлява 2 лева на месец. Реално, за да може да ползвате това облекчение, освен че трябва да подадете годишна данъчна декларация на следващата година, а пък хората, които имат само доход от трудово правоотношение, не са задължени да подават такава, вероятно ще трябва да се ползва и някаква електронна услуга за регистриране на тези фискални бележки, за да можете да ползвате в крайна сметка облекчение от около 12 по 2, около 24 лева на годишна база. Най-вероятно тази мярка няма да даде необходимия ефект. А и според нас в 21 век да говорим за събиране на фискални бележки вместо за по-съвременни методи за фискализиране на търговските обороти, може би не е сериозно. В частта, всъщност, която засяга гражданските договори и трудовите договори. Да. Какво означава това? Какво ще означава хипотетично това за бизнеса и за самите служители? Хипотетично това означава несигурност за бизнеса и хаос. В момента
знаете, че правомощие да едно правоотношение да бъде определено като трудово или гражданско има главна инспекция по труда. В този смисъл са и решенията на, мисля, че на административния съд. Има сериозни проблеми, според нас, чрез данъчен закон да се правят и то преходни разпоредби в данъчни закони, да се правят изменения в кодекса, в случая в кодекса за социалното осигуряване. Не е ясно какви правомощия ще има главна инспекция по труда и какви правомощия ще има Национална агенция за приходите, но тук трябва да обърнем внимание, че не говорим само за събираемост на дължими осигурителни вноски, а говорим за осигурителни права. Какво би се случило, например, ако едно лице, което ние сме назначили на граждански договор, в един момент Националната агенция за приходите установи, че то би трябвало да бъде приравнено на трудово правоотношение и казва, това е трудово правоотношение. И примерно това лице не се е осигурявало за риска трудово злополука и професионална болест, да речем. От кой момент възникват неговите права и не дай си Боже, пък нещо се е случило с него, такава трудова злополука, кой носи отговорността, от кой момент, кой какви ангажименти има след това и това е доста сложна материя и мисля, че всъщност без изключение на Национален съвет за тристранно сътрудничество всички социални партньори се обявихме против това изменение в Кодекса за социалното осигуряване. Ако включим въпроса за осигуровките в контекста на бюджета за 2024 година, в контекста на рекордната стойност и на минималната работна заплата, изобщо на доходите, как оценявате тази съвкупност вие и какво ще означава това за бизнеса? За бизнеса това определено е финансова тежест. Значи, когато говорим за повишаване на минималната работна заплата, винаги трябва да отваряме скобата, че това е свързано и с повишаване на минималните осигурителни доходи. Говори се, че за някои от секторите дори се очаква те да бъдат по-високи минималните осигурителни доходи от минималната работна заплата. Това води до натиск върху бизнеса. Разбира се, за повишаване на възнагражденията, доколкото в редица области в България, това би довело до сближаване на минималната работна заплата със средната работна заплата за страната. Това е ефекта, който се очаква. Къде смятате, като че ли говорим за един бюджет на рекордни стойности, рекордно висока заплата, сега имаме рекордна капиталова програма 12 милиарда лева. Като че ли наистина доста амбициозни цели, смятате ли, че тази амбиция, обвързана, разбира се, и с целта ни да влезем в еврозоната, все пак ще окаже положителен ефект? Ами, ако започнем от капиталовата програма и направим една кратка ретроспекция, Икономически и социален съвет на Република България излезе с анализ тази година на макроикономическите параметри и фискалните параметри в периода за последните 7 години от 2015 до 2022 година. Средното изпълнение на капиталовата програма е под 70%. 77%, прощавайте. Като за 2022 е 68,3%. Ние към 30 септември на тази година имаме изпълнение 3 милиарда и половина от колко беше малко над 8 милиарда, ако не се лъже по бюджет. Тоест да очакваме, че ще имаме изпълнение на капиталовата програма с тези 12 милиарда, както е заложена първоначално в проекта на бюджет, е по-скоро амбициозно. Вероятно, отново капиталовите разходи ще представляват буфер в закона за бюджета, както поредица от години преди това до сега. В същото време ние от дълги години настояваме, когато се представя средносрочната бюджетна прогноза за 3 години напред, да се представя информация за планираното изпълнението на консолидираната фискална програма предходните 3 години, за да има все пак някакво сравнение и да се вижда какви са възможностите. А по отношението специално на капиталовата програма е наистина много полезно тя да бъде придружена с списък от проекти от всички министерства и ведомства, както и с тяхната степен на готовност те да бъдат реализирани. В противен случай, знаем, че някой път инвестиционният процес надхвърля доста периода от 12 календарни месеца, колкото е всъщност бюджетната година, да знаем каква е степента на готовност на всеки един проект и каква е реалистичната капиталова програма в бюджета за съответната година. Изхождайки от анализа, който направихме до момента,
каква смятате е визията, която дава бюджет 2024 за развитието на икономиката? Всъщност визия не можем да кажем, че виждаме някакви съществени реформи или някаква много по-различна визия от бюджета, който имаме в момента. Имаме просто завишаване на стойностите. Политики трудно се виждат, програмно бюджетиране трудно се вижда. Има известни нови моменти, като например инвестиционния фонд, който е предвиден за общините от 1 милиард. Но пък изпълнението на тези инвестиции, т.е. достигането до средствата в този фонд, зависят от методика, която те първа ще се приема от Министерски съвет. Ето, примерно, това също е любопитно, дали представлява буфер. Ако тази методика все още не е ясна и не е приета, колко време ще имат общините, за да минат през тази методика и да оценят готовността на проектите си за къде колко, за да могат да се усвои този 1 милиард. Нали? В интерес на истината, до сега и те повече от около 800-860 милиона не са успявали годишно да усвоят от инвестиционните си програми. Но това е някаква промяна. Нали? Вместо целеви средства за инвестиране в общините, се предоставя един фонд, в който ще се кандидатства и ще бъдат по някаква методика критериално оценявани тези проекти. Ето, това е отново не е ясно каква е политиката в това. Къде смятате има баланс и особено има ли баланс по отношение на перспективите за нивата на инфлацията, което всъщност е един основополагащ критерий по пътя към еврозоната и ще може ли наистина този бюджет да отвори широко вратата към еврозоната? Този бюджет е възможно да отвори широко вратата на еврозоната, не по отношение на критерия за инфлация. Надяваме се все пак в края на 24-та, ако наистина е 3%, ние да се възползваме от изключението, което беше направено за Хърватия, да бъдат трите най-добри страни, да бъдат извадени всъщност при оценката, за да могат хърватите да влязат в еврозоната от началото на тази година. Въпросът е да можем да удържим инфлацията поне в тези нива. Знаете, че до година очакваме и конвергентен доклад, редовен, който трябва да се направи. Той обхваща периода от април до април. Така че все още имаме малко време да се справим с нивата на инфлация, да се надяваме, че тя ще е на такива стойности, които да ни позволят да влезем от 1 януари 2025 година. Каква според вас е вероятността да се повтори сценария с бюджет 2023 и сега? Трудно е да прогнозираме, но като че ли по-скоро висок. Поне ако се съди по заявките на основните парламентарно представени политически формации, вероятно ще има доста сериозни дебати както в ресорните комисии, така и в пленарната зала. И ще видим накрая, всъщност от този проект, какво ще остане като закон. Много ви благодаря за този разговор и в действителност предстои да наблюдаваме каква ще е официалната версия на този закон. Благодаря ви още веднъж за вашето участие.